С Викица влизаме, хъс, злоба, още много злоба, още се правите такива малки мишки, тъкчета. Аре бе, още искам да се правите, пак ще ви доминирам, пак ще има и боя. Аре бе, ако се правите мишки, само на призорците ми седите, на призорчета ще ви щипя огледалата, ще ви обърна като Зоро всичките странични гледки. Вожда племената. С вика се излизаме, хъс и злоба. Аре, много се правите такиви трепани мишки, малки пухчета, пак се правите, ще ви обърна гледката на огледалата. Кой ме поглеждате, че